Здравейте, приятели на Max Power България, аз съм Пенчо, а до мен е Радко и това е трети епизод от нашето съвместно оцеляване. И, да, Радко го няма страна, но нали си говорим и кажи нещо на нашите фенове. Здравейте, приятели, фенове. Тъй. И да, тук виждате, че имаме ферма за Sugarcanes. И тук има, нали сложихме навсякъде по градините честове, няма смисъл да ви ги отварям. Там е за дини, тикви и тук е те за, нали, за картофи, морко и те нататък. Виждате, че имаме и портал към Ада и да. Не да е портал, сега ще... Да, тук малко съм филмал с пътя. О май гад, фейл. И че си правил този път. Шарап. И да, ето виждате, че тук веднага ни е спавнал в замък. Има два брей спавнера, но няма да ви ги показвам, че какъвто съм ще се изгубя. Ще се връщам в нормалният свят. А така, мисля да започна новата поредица на канала. Да, фък, да, тук портала леко се бъгва, няма... Де мисля, че... Тук портала леко се бъгва и отюхме от Snowbiome и ще използвам този момент, за да събера малко дърво. Да, събираме черно дърво, защото нямаме много специално черно дърво. Така, искам да ви питам, или по-скоро да кажете в коментарите на какви игри да правя геймплей. И ако може и, да, и Радко и той някакви игри да кажете, на който той да прави геймплей. Да, разбира се, тези игри трябва да са в, нали, тези игри да са в, нали, да се съобразят с неговата конфигурация. Ще си кажеш конфигурацията или това ще стане в някой друг епизод, може би. Може и да направя епизод с моята конфигурация, ама едва ли. Но ама ще я кажа, че направиш клип. Нищо, не се отчавайте. Да, направо аз мисля сега след този клип да направя още един клип и да го кача реално преди този трети епизод, в който ще покажа реално моята конфигурация и конфигурацията на Радко. Така ще е по-добре. И да, в смисъл този трети епизод не е толкова важен. В смисъл другия епизод ми се струва по-важен, за това ще го кача. Да, кой обяснявам? Да. Ще... ще изсека и това дърво и се прибирам в къщи. Нека стана. Чисто ще я кажа едно нещо. Какво? Няма да го казвам пред нашите зрители, защото трябва да го мютвам после. Не е много заказва, Сега ще оставя това дърво, което в слаб фреймрейт имаш тук. Оставям това дърво. И в четвърти епизод мисля да има нещо специално. Мисля да направим нещо специално. Като примерно нашия първоначален честрум, да. В четвърти епизод ще направим нашия първоначален честрум. Ако си съгласен, чакай, че не те пита. Не е хубаво. О, да. И очакайте нашия честрум, мада. Фака. И сега ще ви заведа и до... имаме още две изненади за този епизод. Първата от тях е, сега ще ви заведа до... да. Както виждате, чимките не се зареждат, не знам защо. Трябва да ги рестартна. Не помня от кой бутон. Да. Тук виждате Stonebrick и това е път, който не е завършен, разбира се. Отгоре ще има някаква кабинка. И това е път до нашата XP ферма, която отново е проект на Радко. В смисъл той я изработи. Както ви казах, нали епизод намерихме дънжън на зомбита и точно него направихме на XP ферма. Да. Ето XP фермата, тук има Enchanting Table, което е до 16, там 14, още не е завършен. И да, тук ще не... Тук ли ще е Enchanting Table, Да. И ето, довърших Enchanting Table. О, да. Разбира се, не съм го довършил. Що ми са Ендермен да има в фермата? Да, в спомена.
Да, както видяхте, това беше нашата XP ферма, която не беше толкова интересна. Да. Тук се изкачваме и ще отидем до едно място. Да. Сливаме ето тези торчове. Мислим скоро да направим път до там. То е именно за нашата ферма за край. Да, не е много далеч от нашата къща. И да, чувате техния прекрасен звук. И така правят се още и още малки. Да, това бяха и знаете за този епизод. Какво друго да кажа, не знам. Имаш да кажеш нещо ти, специално. Специално ти. Не, Why? специално аз оставам в мълчание. Пасивен. Да. Фък. Да, тук ще обера шугаркейна. И не знам какво да правя в този епизод. И се обера фермите и това ще е за този епизод. Следващия епизод ще има билдване на... Това ще е първият ни проект, който ще показвам реално в клип. Защото в първите 3 епизоди само ви показахме, нали, какво реално сме направили извън клиповете. Този епизод ще е така, нищо особено. Да видите новите апдейти по... Да, по сервера. И днес двамата нови членове на сервера ги няма. Да, мислех и днес да ви покажа отново до преди малко играха и отново, когато тъкмо започна да снимам, те излязоха. Да, ако да я кажа за тях, пълни... Я казах се. Ще легна, за да може да стане ден. И да. Тук ще обера фермите за... Да, фермата за уит. Да, скучно да обирам фермите, но чакай, не ми стана скучно. Просто някакво се прави. Да, аз много хубаво я обрах, всичко махнах. Някакво се прави в този епизод. Надявам се до следващия епизод да завършим Enchanting Table. И да. Като обера фермите ми се да спрям клипа, да е кратък, да е дълъг. Правихме нищо особено, но... Какво се прави? Да, искам да... Какво би, бе? ОМГ. Искам да благодаря... Как си взе морква? ОМГ. Някакво зло ми, брат, си взел морква. Те върни морква. Няма се огепши. Какво бях тръгнал да казвам? Това зло ме прекъсна. Значи... Искам да и... ОМГ. Искам да и благодаря за гледанията в YouTube и в VBOX. Да. Надявам се в следващите дни да ни гледате още повече, нали? И да. Както бях казал в миналия епизод, ние не го правим за гледанията, ами просто за хоби. Да. Мисля да има и влогове, но... Да. Това с влоговете може да не се осъществи. Да, ти искаш вече много. Сега, ще има влогове, но само мисля, че Радко ще води влоговата част. Нека го прецакна, но... Да, сигурно не го бърка човека, води влоговете. Да. Нищо сериозно не е. Ти си сексапилен, бе, как? Да. Тия хората. Докъде си стигна сам да си кажеш, че си сексапилен? Не, бъзгам се. Сега сме се бъзгали. Сега Радко си голям печага, просто някой да кажа на него. И да. Той ще води влоговата част за сега. Смисъл, да.
Мисля да има един клип, ако отбора до тогава съществува. В смисъл и клип изненада ще има, но той ще... не знам. За какво почна да ви казвам, като ще е много напред във времето. Ще се отнася главно за компютри и за това как да... главно да сглобим една конфигурация. Ще покажа на моя компютър. Или на новия, който ще се сглоби, или на този всяко, който играе, не ме бърка. Да, това ще е просто много напред в бъдещето. И очаквам моя партньор, съответно, да се присъедини към този клип. Но с какво ще се присъединиш? Мисля ли си това? Сигурно ще измислим нещо, някаква изненада. Да, ще го покажем в... Това ще е... Ние може така някой влог, че след за 100-ни епизод ще видим какво ще направим. Да, сигурно той ще ме заснема как загубявам самата конфигурация. Защото не мога едно време да правя две неща. Що не? Да. Да, добре. Измислихме го. Карай по същества, ли? Кога карам по същество, аз че ако го правя. Не зная. Да. Моя френд може да започне, да, поредица на League of Legends, това ще е малко разкриване за следващия епизод и да. Ще взема тези дървета и ще приключим епизода. Също мислим и да почнем поредица на Feed the Beast. Чакай. Не се знае. Чакай. Ти кога си ми казал сега, че почнем поредица на Feed the Beast? Чакай, аз влизам сега. Чакай Ей, тези зомбита, човек. Сори за непричата дума, ама направо ще ги изнася. С меча. Отзаде. Къде бе, човек? Но манера... Бре, къде шиба? Аз ляп не съм не видял. Ома гъс зомби вътре от къщата, човек. Добре. И да приключим с хубав фон. Да. Но къде е този хубав фон? Ето от тук, това възвишение. Да. Малко дъретата закрият хубав фон. Да. Това ще от този епизод, драги и мили, скъпи фенове и приятели на Max Power България. Аз бях оператора Пенчо, а с мен беше Радко, който... Да, Радко, който... Следващия път. Да. И да, тук малко филмахме, да. Ай, сега кажи нещо към нашите скъпи фенове. Да, кажи нещо ти. Няма какво да кажа. Едно чао поне няма да кажеш. Да. И чао на нашите фенове. Да. И довиждане до следващия път.